Ни спослав им Духа Святаго, и те миловрей вселенную, человеколюбче, слава Тебе. Здравейте на всички! Честит празник на Свети Харалампи! Продължаваме с нашите беседи в понеделник от 18:30 часа в обучителния център на Софийската света митрополия, на етажа на радио Епархийски глас. Беседи, които се провеждат всеки понеделник на 4 тематични цикъла, за които от вас идват за първи път. Те са свързани с православната просвета, един от тематичните цикли. Вторият свързан с свещеното писание и съвремието, в който сме и днешната тема. Светоотечески слова е третия цикъл, и четвъртия цикъл християнското семейство. Стремили сме се да обхванем 4 така по-широки сфери от живота ни като християни. Беседите се излъчват на живо в официалната Фейсбук страница на Софийската света митрополия, а записи можете да чуете в 18 часа в сряда, петък и неделя в радио Епархийски глас, онлайн радиото ни, както и в YouTube каналите на радио и на телевизия Епархийски глас, като отделни предавания. Днешната тема, както така от началото на този тематичен цикъл, водещ ще ни бъде ставрофорен иконом Михаил Колев, архиерейски наместник на Самоковска духовна околия. А темата, която сме избрали за този понеделник, са Христовите притчи, ключ към Царството Божие. Знаем, че притчите са един от най-често използваните от Спасителя през неговата обществена проповед, прием за благовестие. Преди да дам думата на отец Михаил за представи темата, само ще обърна внимание, че тук има едни книжки, които след края на беседата може всеки да си вземе. Така издава се от църковни хора с благословението на вече починалия митрополит Йоанники, негово високопресвещенство, женопочившия, свързани с пак притчи свързани с вярата, с православието и църквата, така че те са с така свободен начин на разпространение, така че може всеки по една да се вземе, така че да има за повече хора. Сега давам думата на отец Михаил Колев да представи днешната тема. Благодарим, отче, за гостуването. Аз благодаря сърдечно за гостоприемството и от мен също така с поздравления за свещената памет на Свети Харалампи, който днес и празнуваме, обичаме и се молим за благословението на труда на нашите ръце, каквато и била и неговата предсмъртна молитва към Бога. Продължавайки с общият ни поглед върху библейското благовестие, вече в конкретност, както преминахме към Новия завет на нашия Спасител и Господ Исус Христос, всеки един от вас, който е отварял страниците на Новия завет и е задържал вниманието си върху последователния прочит на което и да е Евангелие, му е направило впечатление за начина, по който се развива мисълта на евангелиста.
има историческо повествование на онова, което се случва като част от свещената история. Има непосредственото богооткровено учение на Спасителя Христос. И някакси в този ход на последователност на евангелската история се появяват и едни кратки или пък по-дълги разкази, които излизат от устата на Спасителя и някакси на моменти ни се струват като някаква приказка, която съдържа в себе си особена мъдрост. Даже такава мъдрост, която понякога не винаги можем да разберем от първия прочит. Този особен начин на изказ, характерен и за древните библейски времена, и за древна Юдея, характерен и за нашите географски ширини, се нарича притча. Един своеобразен словесен изказ, чрез пресъздаването на обикновена, житейска, добре позната, известна история от бита, от ежедневието, която обаче води мисълта и пренасочва вътрешния глас на сърцето към нещо, което не се ограничава с бита и всекидневието. Бихме се замислили защо Спасителят използва притчата като своеобразен прием, който трябва да разкрие нещо свързано с духовното, невидимото. Всичко това идва от състава на човек. Човека, който носи в себе си и дух, и тяло, и материя, и духовност. Тъй като за всяко едно нещо, всеки един от нас и сега, пък и древният човек, е имал нужда от своята чисто физическа сетивна опора за нещата. Даже и днес, когато се опитваме в нашите ежедневни разговори да обясним нещо на някой, което не може да се предаде като че ли от първия път, ние често пъти си служим с асоциация от живота, за да бъде всичко това по-лесно обяснимо, по-лесно разбираемо. Този прием използва и Спасителя чрез така наречените притчи, и за да не би съзнанието на слушащите или на четящите да си помислят, че трябва да възприемат думите на Христос буквално, защото най-голямата грешка би било притчата да се приема буквално. Поради тази причина и всеки един евангелист много внимателно и точно отбелязва кога Христос казва притча за нещата. За разлика от моментите, когато Той говори директно, пряко, непосредствено за онези истини и тайни на Божието царство или на Божия промисъл за човека, използвайки най-често средата, когато е сред своите избрани ученици и апостоли. Притчите в Новия Завет се различават по дух и по тема на това, което искат да кажат от старозаветните. Днес ние ще насочим мисълта си към новозаветните Христови притчи. Даже сме си позволили да ги наречем ключ към Царството Небесно и това не е случайно, защото като че ли чрез изричането на притчата, чрез усещането, попиването, разбирането на нейното послание, човек наистина се чувства пред вратата на Божието царство. Наистина като че ли в онова, което притчата има да разкрие като тайна, като нещо, което умът и разумът не могат веднага да схванат, като че ли тя наистина се превръща в нещо, което отключва погледа и осезанието на човека към Бога. Притчите в Новия Завет, поне в 4-те Евангелия, са повече от 50 на брой. Някои от тях при евангелистите се припокриват по дух, по съдържание. Някои от тях носят своята оригиналност и споменаваност само при някои от свещените евангелисти и писатели. Някои от тях се измерват точно с един ред. За други е необходима цяла глава от Евангелието.
Но всъщност, независимо от тяхната форма, предназначението им остава едно и също. Чрез познатото да се обясни, да се подскаже, да се разкрие онова, което като че ли е трудно възприемчиво за човека в неговата оригинална форма. Даже често пъти самите апостоли, онези избрани 12 мъже, които са всекидневно до Христос, които го познават, които го следват, които делят деня и нощта с Него в продължение на 3 години, често пъти питат защо им говори с притчи. Даже и на тях по някой път има нужда Спасителят да разтълкува, да обясни, да подскаже познатата, чисто по-човешки ситуация, за да могат те да вникнат в онова, което духовно е скрито в нея. И така, разбира се, притчите могат да бъдат тематично разпределени по много признаци. Аз в духа на всичко, което сме говорили за Свещеното писание като фундамент на нашата вяра от началото на нашия лекционен сезон, винаги е било подредбата, начина, структура на това, което тук говорим, да има някакво отношение към човешкото спасение. Да не бъде просто плод на някаква теоретична разделеност или пък на някаква така чисто библейска научна класификация. Винаги ми се иска Свещеното писание и неговото послание, което излиза от Божиите уста, на първо място да коства спасението на душата, да има полза, да носи вдъхновение, да носи увереност, че човек крачица по крачица наистина гледа и се приближава към Бога. И заради това, докато работих върху темата, молейки Бога, естествено, за помощ, реших да очертаем кои са онези притчи, които най-добре се отнасят към следните категории. Първата категория ще бъде цел и смисъл на човешкия живот. Втората в обятията на Небесния Баща, Бога. Третата да бъде поглед към човешката душевност. Четвъртата, направо цитирах Божията заповед: възлюби ближния като себе си. Милосърдие и състрадание. И най-накрая реших да се спрем и върху Божията правда на земята и отплатата за делата човешки. И така, ако трябва да фокусираме вниманието си върху първата тема, цел и смисъл на човешкия живот. Разбира се, че от тук трябва да започват нещата. Всъщност, Свещеното писание започва и завършва с това. Какъв е целта и какъв е смисъла на човешкия живот. И защо това да не бъде от Спасителя преподадено в притчи? За да може и за неговите съвременници да бъде по-понятно и за самите нас, които сме християни, отстоейки на близо 2000 години от Христовото благовестие. Тук интересните образи, които Свещеното писание използва, са следните. Спасителят винаги е говорил, че смисъла, пътеката, посоката, погледа на човешкия живот е Царството небесно. Опитвайки се да развенчае мита на човешкото мислене тогава, пък и сега, че Бог е високо и далеко. Точно обратното. Стремежа към Бога започва, когато почувстваш Божията топлина до себе си. Когато Божието присъствие за теб не се ознаменува или означава с някакво огромно линейно разстояние, което да те обезнадежди, а когато знаеш, че Бог може да е до теб и в теб. И така, това Царство небесно Спасителят оприличава чрез своите притчи с няколко сравнения. Първото е синапоното зрънце. Днес ние вече така сме позабравили уменията, свързани с земеделието, и не знам доколко нашата ботаническа култура е толкова силна, но синапеното зрънце, благодаря сърдечно, е едно наистина по размер
и по вид мъничко зрънце на фона на останалите дървесни култури, а всъщност, когато бъде посято, плода, който ражда, някак си не съответства на неговата малкост, незначимост в началото. Защо Спасителят използва този тип сравнение, разбираме от следващите сравнения. В притчите Христови Царството Небесно е като квас. Мъничко количество, което обаче можело да закваси по-голямото количество брашно и каквото и да е друго. С други думи, Царството Небесно не е някаква статика, която човека търси. Царството Небесно не е някаква величина, която придобиваме единствено чрез мисълта си. Царството Небесно е сладост. То е път. То е възход. То е градация в човешкия живот. Може да започнеш от малкото, защото толкова са твоите сили и толкова са твоите представи, но Небесният цар, самият Бог, умножава и преумножава това, което е в теб, докле накрая възрасне в една пълнота, която не съответства на малкото и незабележимо като че ли начало. Заради това притчите Христови го изобразяват като зрънце, като квас. А стойността на това небесно царство, възможността човек да го придобие в себе си, и не само да го придобие, а да го задържи в живота си, огромна. Толкова огромна, че притчите го измерват с възможно най-скъпоценните неща, които библейският човек от времето на Христос познава. Първо, имане в нива. Днес ние ниви не обработваме, освен в индустриалното земеделие или някоя малка градинка, но знаеме в древност как народите, които са заселявали определени площи, земи, територии, как наистина са откривали в своите имоти изключително драгоценни и скъпоценни неща. В България има такива примери, знаете, едни от най-известните ни съкровища, Рогозенско, Панагюрско и така нататък, са откривани точно от собствениците на земя, вътре в кафявата, невзрачна, като че ли нищо не подсказваща земя, че може да крие в недрата си нещо такова. Тук сравнението всъщност е човешката душевност. Една обикновена почва, която обаче може да открие в себе си точно съкровището на Небесното царство. Сравнено е също в притчите и с бисер. Бисер, който веднъж намерен от търговеца, то отива, готов е да продаде всичкото си имущество и това, което е получил за него, да отиде и закупи този бисер, защото той е най-скъпоценен, най-драгоценен, най-красив. С други думи, когато човек познае Бога и когато Бог започна да отваря душата на човека за своята светлина, всичко онова, което съществува в света като драгоценност, като скъпоценност, започва да отстъпва. Нали знаете какво се случва със светлината на звездите, когато слънцето започне да изгрява? В тъмнината на нощта те са прекрасни. Милиони, милиарди, иди ги изброй. Но е достатъчно само светлината на слънцето да започне да се показва и тогава като че ли тяхната светлина изчезва. Тя не изчезва. Просто не може да устои на светлината на слънцето. Същото нещо и със светлината на Божието царство в човек. Веднъж изгряла, човек започва по друг начин да оценява и да категоризира ценното в своя живот. Използване в притчата също и примера с рибарската мрежа. И днес онези потомствени рибари или пък кораби, които хвърлят своите мрежи, изваждайки богатия улов, не прибират всичко за продаване, разделя се рибата ценна, от неценна, вътре има ръковини, най-различни видове неща. Царството небесно е оприличено тук на тази хубавата, желаната риба, този улов, който всъщност радва и очаква човешкото сърце. Чрез толкова много сравнение, значи това е синапеното зрънце, квасът в хляба, имането в нивата, бисера, мрежата с рибите,
Вижте по какъв един прекрасен, картинен, познат, макар и битиен начин, Спасителят разкрива смисъла на човешкия живот и колко важно е човека да придобива царството на Бога в душата си. И така, ако това сме разбрали и сме пожелали да живеем в това царство и сме пожелали то да бъде най-скъпоценното и красиво нещо в живота ни, няма как да не се срещнем с Неговия Господар. Това е Бога, Небесният цар. И за това Спасителят има притчи. И това Той се е постарял да го разкрие чрез начини, средства, които лесно се разбират от човешкото съзнание. Може би най-прекрасният начин е притчата за добрия пастир. Вижте, доскоро, до преди 30-40 години, нашето общество не беше чак толкова стерилизирано в градската култура. Дори онези от нашето поколение, които живееха в градовете, задължително през лятната ваканция отиваха на село, при баба, при дядо. Там разбираш, че не всичко може да бъде чисто, че не всичко е подредено, някакси всичко мирише хубаво, изглежда хубаво. Там са най-хубавите години, най-голямата свобода и волност. И всъщност част от бита на българина беше отношението към питомните животни, какво означаваше стадо овце, какво означаваше пастир, който ги подкарва, всичко това беше познато. Днес нещата звучат някакси малко чуждо, като някаква оживелица, но за времето, в което Спасителят живее и проповядва, тази картина и образ е много ясна. Тя носи в себе си едно много силно послание, защото овцевъдството е изключително разпространено на територията на Древна Юдея и Палестина. И тук пред нас Спасителят поставя притчата за добрия пастир. Този човек, който е натоварен с задачата да се грижи за стадото. Стадо, което се съставлява от много животни, не е задължително всичките да бъдат еднакви по характер. Знаете ли, животните са като хората. Всяко носи в себе си някаква привичка, някакъв менталитет. Добрият пастир трябва да намери начина от всичките тези противоположности и различия да направи едно, за да бъде еднакво обгрижвано, еднакво хранено, еднакво пазено. И тук е този образ на този добър пастир, който въпреки различията в това стадо, намира силите, начина, умението да накара всички да се чувстват като едно. Даже нещо повече. Притчата разказва за това как, ако една единствена овца реши да се отбие от това стадо и евентуално се заблуди и се отдалечи от него, излагайки се на опасност, било от диви животни, от хищници, от студа през нощта или пък някаква такава природна, някакъв природен катаклизъм, този добър пастир, понеже наистина е добър, не е наемник, а е такъв по призвание, оставя останалите 99 овце и тръгва да търси изгубената овца. Без значение колко се отдалечила, без значение дали това ще бъде денем или нощем, защото мисълта, че тя може да погине, не му дава покой. И когато я намира, тъй като тя е изтощена, без вода, без храна, отдалечила се, объркана, знаете ли какво прави? Повдига я, полага на рамената си и чрез своите собствени сили за сметка на себе си, той поема обратния път към стадото, за да я възвърне пак там, където е на безопасно и добро място. Тук съвсем лесно вече можем да различим образа на Небесния Бог, образа на Спасителя. На този, който, както говори притчата, не просто вика, а зове своите овци по име. Вижте,
надали някой овчар наистина на стадо от 100 или 200 овце е дал на всичките имена? Много ще е трудно. Тук препратката е, че всъщност зад този образ се крият Божиите синове и дъщери. Това вярно малко Христово стадо, което беше един първообраз на това, което трябва да бъде църквата Христова. И този добър пастир, който е готов себе си да пожертва, но да намери овцата и да я върне обратно в стадото. В случая заблуденият човек. Заблуденият човек, който много пъти прилича на този свой първообраз животински, непокорен, непослушен, отдалечава се постоянно от Бога, попадаш в опасностите на онези духовни сили, които чакат само Бог да отсъства и налитат и започват. Наистина, като едни хищници към човешката душа. Всъщност, образът на добрия пастир можем да наречем, че духовния пик в притчите за представянето на отношението на небесния Бог към нас самите. Какво друго използват притчите като образност, за да обрисуват отношението на Бога към нас? Ами, има една притча в Евангелието, която разказва за един добър човек, стопанин на своя имот, който се нуждае от работници. Отишъл рано сутринта на един своеобразен пазар, където безработни хора чакат да ги наемат. Извикал няколко от тях, след 2 часа отишъл, извикал още няколко. Същото направил попладне, пък без да очаква никой и буквално час-два преди да приключи работния ден. Най-накрая се оказало така, че на тържището не останал никой. Всички хора, които в този момент и в този ден очаквали да бъдат наети, за да могат да изкарат прехрана за себе си и за семействата си, се оказва, че логично или нелогично били наети от този стопанин. Когато обаче дошъл краят на работния ден и дошло времето за заплащането, първите наети работници тайно започнали така в себе си да изпитват една малко злорада мисъл. Ние ще вземем най-много. Ще спечелим най-много. Логично е, човешко е, цял ден са били така на полето, работили са, изработили са с труда си своята заплата. Но какво се случва? Стопанинът започва да раздава една и съща сума и на тези, които били в началото на деня наети, тези попладне, пък и най-накрая онези, които най-малко работили. И когато първите възроптали, говори притчата, стопанинът им казал ласково с обич: друже, приятелю, нали с теб сутринта се сговорихме за тази твоя надница без никакви условности? Ето, нима аз не съм господар на това, което притежавам, та ако искам да дам същото и на този, който съм наел обяд, който съм наел и малко преди да приключи работния ден. Оставаме малко учудени чисто по-човешки. Логиката е правилна. Този, който работи повече трябва и да получи. Как да синхронизираме човешката логика с божествената, защото явно е, че тук в образа на добрия стопанин влиза небесният Бог. Всъщност, когато спрем да мислим в ролята на тези, които били са първо наети, какво би се получило? Ето, мен ме наеха днес на работа, аз ще се трудя, ще завърши работния ден, ще изкарам своята надница и ще нахраня своето семейство. Как разсъждават обаче онези, които не са наети? Това не са хора, които почиват. Това са хора, които изпитват в себе си горест, мъка. Защо? Защото тяхната почивка означава глад за тях самите и за техните семейства. Денят ще отмине. Те ще се приберат с празни ръце в къщи. Това не носи удовлетворение.
И в това нещо няма радост. И така. Дали Бог е заслужено справедлив към всички хора? Да, но не по силата на човешката логика. Защото Божието милосърдие е бездна, океан, в която човешката логика да ми бъде добре на мен потъва и се разтваря. Ето ви тук един прекрасен образ за Бога, който призовава всеки един човек, в което е да е състояние на неговото сърце, по което време е добро и благодатно за неговото спасение. Нима сте виждали някой от светите да възревнува заради това, че цял живот се е подвизавал в труд, в пост, в молитва, и ако види върху някой човек, който не се е трудил и старал колкото него, Божията благост и благоволение? Представете ли се един светец да каже: Господи, той не го заслужава, той не беше 30 години в пустинята, той не прекара 40 години в плач. Божието милосърдие е неизповедимо. Заради това и много пъти Спасителят отправи този съвет към онези, които го слушат: не съдете. Не прибързвайте със съда. Не прибързвайте да мерите човека по лице. Аз съм сърцеведецът. Аз познавам човешката същност. И ето ви тук прекрасния пример в тази притча, при която всъщност по-човешки на справедливия стопанин се оказва, че се е погрижил за всички. Защото той дава благата. И така, естествено, притчите, които подкрепят тези основни параметри, които днес набелязахме, са много. Ние няма как да се спеем върху всичките, но нека да разкажем и за още една притча, свързана с любовта към Бога и любовта на Бога към нас. Един господар имал двама длъжника. Единия му дължал, условно да наречем, 50 монети, другия 500. Всъщност тази притча Спасителя често пъти задава като един въпрос и към учениците, и към обвинителите сред юдейското общество, които като че ли нямали разум да съдят човека със сърцето си, а го съдили с жестокосърдието си. Когато го упреквали често пъти за това, че посещава грешни човеци, че влиза в домовете на хора, които се ползвали с презрението на обществото, че оказвал своето внимание и дарувал и вършил чудото над хора, които обществото заклеймявало като пропаднали, Спасителя много често се натъжавал. Защото той виждал онова сърце, което го очаква, и знаел, че чудотворейки спасява не просто тялото. Появява се нова човешка душа, която познава Бога заради нейната милост. И тъй като масата не можела да го разбере и го осъждала в този момент, той често пъти задавал притчите и като въпрос. Ето как звучи въпрос. Представете си, че един господар отдал на двама от своите слуги различни суми. На единия 50, а на другия 500 монети. Най-накрая, виждайки, че им е трудно да ги върнат, решил да опрости дълга и на двамата. Кой ще го обикне повече? Кой правилно ще разбере жеста на господаря? По-големия длъжник. Тързанието, колко има да връща, е много по-голямо. Тързанието, че не успява, е още по-голямо. Заради това онзи, който е в голяма нужда, по-правилно би трябвало да разбере и осъзнава помощта към себе си. Ето ви пак един прекрасен пример от притчите, който Спасителят пресъздава отношението на Бог към нас. Защо? Не, че Бог ни дава назаем пари, но толкова много неща ни е дарил, които ние ползваме назаем. Кой от вас създаде живота, който използваме? Просто използваме. Имаме го. Подарен ни е. Колко от нас осъзнават здравето и всичко онова, което по един или друг начин ни кара да бъдем що годе нормални, здрави. Сигурен съм, че в определени области удовлетворени хора. Пак е Бог. И съответно, ако всичко това преобърнем в дълг,
който имаме към Бога. Защото дълга на човека не е в това да изплаща пари на Бога. Дълга на човека се изразява в това, ако съвършеното добро е влязло в твоя живот и е протегнало своите небесни ръце и те е прегърнало в обятията си, какъв трябва да бъдеш, за да не си длъжник? Същия. Иначе колкото повече ти се дава, а ти не връщаш, се превръщаш в един длъжник. Длъжник на доброта, длъжник на обич, длъжник на милосърдие, длъжник на прошка. В средата на Господнята молитва, като една кулминация, какво е прошението? И прости дълговете ни. Само че по начина, по който ние сме готови да направим това към длъжниците си. И така, понеже имаме определено време, може би тук само ще споменем притчата за блудния син. Вие я познавате много добре. В момента се намираме в едни подготвителни недели. Вие като въцърковени хора, съм сигурен, че присъствайки на всяко неделно богослужение, много внимателно слушате гласът на православната църква, която чрез изминалата неделя в притчата за Митаря и Фарисея преподаде своя духовен урок. Ето сега наближава притчата, която ще бъде изречена за блудния син, за онова непознаващо граници Божие милосърдие, което не само е готово да даде повече, отколкото човек има право да поиска, точно както блудният син решил да ползва наследството от бащиния си дял, при условие, че баща му бил жив. Какъв дял имаш ти? То принадлежи на баща ти. И така, Божието милосърдие е същото. Винаги дава повече, отколкото човек заслужава, дори повече, отколкото човек иска и очаква. Бог дава, защото Той не се скъпи. Той не е скъперник. Дава, защото Неговото даване винаги трябва да води към живот и спасение. Но все пак това е лична отговорност. Евангелският син от тази притча не разбира, не осъзнава, не оценява. Колко пъти и ние сме такива. Прахосва, достига до такава крайна степен на нищета, че буквално започва да завижда на прасетата. Те имали какво да ядат, той и това нямал. Но това специфично състояние на душата му го кара пък да се самоосъзнае. Той достига до едно дъно на своята душевност, което може би никога не би познал, ако не бе преминал през тези толкова страшни етапи на своето неразумие. Не е ли така и в нашия живот? Колко пъти трябва да се случи нещо, което наистина да ни разтърси из основи, наистина да достигне до някаква непозната за нас граница, дъно в нашата душевност и живот, за да си дадем наистина трезва равносметка кое да и кое не. И когато в това състояние евангелският блуден син решава, че ще поеме пътя обратно, знаете ли колко е трудно? Знаете ли колко е трудно, когато си справил срещу себе си и си осъзнал цялата нищожност и болка на своето състояние, да намериш смелостта да се върнеш при този, който си излъгал, предал, наранил, да го помолиш за прошка и така пак да заживееш, като че ли нищо не се е случило. Толкова е било трудно, че евангелският младеж решава, че когато се върне, няма да иска да бъде син на баща си. Той е капитулирал пред себе си. Не си гради въздушни кули. Просто иска да бъде като един от робите. Доволен е и на това, но да бъде при своя баща. Там има нещо, което той не може да намери на друго място. И колко пъти ние се осъзнаваме и се оказваме точно в това душевно и духовно състояние. Разбрали греховността си, грешките си, проблемите си, немощта си, пак искаме да сме при Бога. Защото Бог не е страшен. Защото сърцето нашепва, че Бог е любов. Че там, където е Бог, няма друго място за нас.
И ето какво се оказва в евангелската притча, че подобно на този баща, стопил се, изсъхнал през годините, с изранени крака да следи дали от прашния път няма да се завърне обратно погубения му син, той го прегръща и целува и възстановява неговото синовно достоинство. Такъв е Бог и към нас, даже и повече. Така че всичките тези притчи, разкривайки нещо, което и днес го има в нашия бит, все по-рядко, за съжаление, с тази развръзка, всъщност обрисуват една духовна картина на човешкото съществуване, отношение към Бога, която наистина е най-важното за човек и лесно може да бъде разбрана. Бързичко преминаваме към следващата тема, която очертахме, притчи свързани с погледа към човешката душевност. Защо? Няколко пъти вече по време на нашите беседи сме говорили, че вярата в Бога означава осъзнаване в две посоки. Осъзнаване в Божието присъствие в нашия живот, в общуването с Бога, а на второ място означава нашето лично самоосъзнаване. Тук има една прекрасна притча, която вие също сте чували. Използвам познатите образи, защото за другите няма да ни стигне време. Притчата за сеяча. За различните видове човешка душевност, така както има различни видове почва. Хубава, приятна, отъпкана, плодородна, така и с човешките почви. И ако тук притчата визира върху това, че семената дават своя прекрасен плод върху рохката почва, то не означава, че сеяча би оправдавал съществуването на другия вид почва. Тоест, никой от нас не бива да се примирава с мисълта «бъди себе си», един съвременен лозунг и девиз, който прави ли ви впечатление всяка една реалити игра, всяко едно съревнование между хора, някак си като че ли зове към това: бъди себе си, за да превъзхождаш другите. Бъди себе си, за да бъдеш уникален. Бъди себе си, за да победиш. И в християнски аспект може да бъде така, но само доколкото да бъде себе си означава да открие себе си в Бога. Да открие себе си в Христа. Да бъдеш плодородната, а не отъпканата земя или тази пълната с камъни или с семена на бурени. Още една притча ще добавим тук. Това е притчата за талантите. Талант, между другото, е парична единица, която се използва в новозаветно време, затова и Спасителят използвал този образ. Днес тази дума означава особен вид дарование, който всеки един от нас носи, не защото си го измислила, защото го чувства като дадено му, дарено в него. Там се разказва за 3 слуги, които господаря, тръгваш на дълъг път, обдарил с различни суми. Най-интересното, че той им дава пари, остава имота си, но няма никакви други претенции към тях, защото добре ги познава. Завръща се, оказва се, че първият слуга е достатъчно мъдър, разумен и трудолюбив, умножил парите на господаря си, получил неговата похвала. Вторият получил по-малко пари, но също постарал се чрез трудолюбие, чрез работа, умножил ги, получил похвалата на господаря. Третият решил да изобличи господаря си в жестокосърдие, наговорил му куп обиди и извадил от пазвата си, увития грижливо в една кърпа: нати твоето. Колко пъти в живота сме в ролята на този последния? Бог ни дава възможности, дава ни пориви, дава ни неща, които усещаме в себе си, и колко пъти, ако решим да ги използваме, е за нас, за мен. И колко рядко всичко това е свързано, за да придобием и нещо повече. Таланта и дарованията в човека не са за да го отличават и той да се превърне в статуя на някакъв бог върху някакъв собствен пиедестал на аза си. Талантите са за да служат, за да облагородят сърцето, за да развият силите,
за да превърнат и направят човека онова, което той трябва да бъде, плодоносна духовна градина за себе си и за останалите. И така, бързичко преминаваме към предпоследната графа, свързана с Христовите притчи и тяхното послание: възлюби ближния си като себе си. Значи, започнахме от смисъла на човешкия живот, небесното царство. Преминахме през отношението към небесния баща Бога, Създателя на Вселената и всички нас. Преминахме през личното, индивидуалното, човешката душевност. Сега обръщаме поглед към другото най-важно, което се изразява в Божията заповед. Първото най-важно: обикни Бога, второто ближния си като себе си. И тук класическата притча е, сещате ли се коя е? Сещате се? Някой има ли идея? Ами, милостивия самарянин. Няма друга по-прекрасна притча, която в своята пълнота да обозначава какво трябва да бъде отношението на човека към човека. И аз ще ви кажа защо. Защото в тази притча отново човешката логика я няма. Случва се нещо, което всеки ден се случва. Разбойници нападат човек, нараняват го, изхвърлят го край пътя, полумъртъв, разкъсани дрехи, наранен, кръв тече от него и започват един след други да минават хора. Свещеник, Божий човек, би трябвало да не се и замисли какво да направи. Поглежда, не се и замисля, продължава. Нехай. Минава левит. Това са онези от Бога наследници на Левието коляно, които трябвало да прислужват при скинията на завета и носили в себе си призванието на това да служат на Бога и на добротата. И той не се замисли. Продължава по пътя. Гноси се. Минава един другородец. Един човек, той не е просто другородец. Самаряните по времето на Христос са хора, които юдеите презират. Ние някой път ще спрем вниманието си върху това. Хора, които не питаят точната и правилна вяра към Бога, които нямат менталитета на юдеите и затова юдеите се отнасят към тях и презрително, и отбягвайки ги, приемайки ги за нечисти. Този човек, за който човешката логика говори, че трябвало да постъпи като предишните двама, изразил коренно различно поведение. Отишъл, полял с това, което носил вино и елей, знаете, те са образ на Божията милост, раните на страдалица, пък го качил върху добичето си, което означава, че няма той да язди. Той ще върви пеша. Той ще усети умората на деня, защото животното няма да му помага. Той ще носи тялото на ранения човек. Пък отива да студноприемница, пък го оставя там, пък плаща за разноските на гостилничаря, даже и му казва: аз ще се забавя. Ето ти още пари. Погрижи се за него, а като се върна, ще ти платя, ако нещо още си изхарчил. Всъщност, тази притча Христос дава като пример и образец на това как човека трябва да гледа на човека. Как всяка една предразсъдица, че този е мой враг, че той заслужава моето отмъщение, моето нехайство, моето пренебрежение, че в сърцето ми не трябва да има капка милост, всичко това в Божиите очи е безумство и е презряно. Знаете ли, днес светът е лош, защото точно такива сме хората. Дали причините ще бъдат политически, световни, икономически, душевни, насаждани от идеология, насаждани от менталитет, от възпитание в семейство, това няма никакво значение. Всичко това е бреме на човешката душа. Бреме, което поставя едни тъмни очила и човекът спира да вижда. Да, той забелязва силуети, очертания, предмети, забелязваме и ние хората около нас, но нямаме поглед върху тяхното сърце. Нямаме поглед и върху нашето сърце. Затова притчата за милостивия самарянин е прекрасен пример. Какъв трябва да бъде човека спрямо човек.
Има още много неща. Прескачаме, защото ни останаха 5 минутки от времето за лекция. Ами до тук говорихме само за това какво трябва. Как трябва. Какъв е прекрасният пример, който Бог дава чрез притчите. Пак казвам, те са много повече. Но най-накрая стигаме и до онова, което досега казахме, че противоречи на Божията логика, човешката правда, човешката логика, човешкото мислене. Обаче има притчи, които разказват каква е Божията правда. Защото Божията правда не е като човешката. Една такава притча е за злите и неблагодарни работници на лозето, на един стопанин. Оградил го, насадил го, облагородил го, положил го в ръцете на работници, гласувал доверие и заминал. Работниците се самозабравили. Решили, че лозето е тяхно, забравили доверието, доброто отношение, по-скоро злоупотребили с тях. И когато дошло времето за обирането на винограда, както би постъпил всеки един добър стопанин, изпраща своите слуги, те като ги видели, като ахнали, изгонили, прибили, вторите слуги убили, а най-накрая добрият стопанин, вярвайки все още в тяхната почтеност, изпратил сина си да се засрамят от него. Те пък решили, че ако убият сина, нямат никакви проблеми и лозето си става тяхно. И зададена тази притча като въпрос към същите онези юдеи, които отричали до този момент богосиновството на Христа, защото не могли да познаят със сърцето си, че Божий син е пред тях. Той ги пита: добре, според вашата логика и това, което ви разказах, как би постъпил стопанина на лозето? И те бързо да отговорят: злодейците ще погуби зле, ще им въздаде праведна отплата, а пък лозето ще повари на други слуги, по-добри, по-честни. Точно такава е Божията правда към всички, които по един или по друг начин се изправят срещу Бога в безумството на своето аз, на своето противене. Всички, може би и ние сме сред тях, които в своята неразумност и нежелание предпочитаме за свой другар злото в живота. Колкото и да е самонадеян човек, колкото и да вярва в своите сили и възможности, колкото и да се е самозаблудил, че е господар на този живот, че може да владее на други хора, че може да гледа на нашата планета, нашия дом като на нещо свое собственическо, винаги в един момент идва изправенето срещу този, който е истинския господар. И тогава какво? Така че ето е Божията правда в тази притча. Какво друго да споменем тук? За немилосърдния длъжник притчата. Отново нещо, което действителността познава от древността, пък познаваме и ние. Един човек силно задлъжнял на своя господар, не може днес да издължи заема си, утре не може да издължи заема си. Господаря решава да прости. Той, зарадван, възрадван, получил криле, бърза да отиде и да не да благодари, ми бърза към един свой длъжник. На него господаря опростил 500 монети, длъжника му дължал 50. Хукнал той към длъжника си, хванал го за гушата: или даваш парите, или те вкарвам в затвора. Човек е казал: моля те, дай ми време, пощади ме, ще се опитам, няма милост, няма пощада. Хвърлил го в затвора, но неговите другари обадили това на господаря и той наказал неразумния слуга. Много често ние също се оказваме в подобна ситуация. Не в ролята на милостивия господар, опрощаващ, милващ, дълготърпелив. Бог ни спомогне в нещо, прояви своята милост към нас, олекни ни, чувстваме се нови хора. Когато обаче утре трябва да върнем отношение за отношение,
ние не разполагаме с тази широта на сърцата. Искаме до най-малката стотинка длъжниците ни да се издължат. И не разбирайте в никакъв случай тук под стотинка, истинска стотинка, защото човек може да изисква не само пари, може да изисква като дълг и отношение, и уважение, и всичко онова, което касае човешките отношения. 1 час изтече. Извинявам се, ако съм бил отекчителен. Опитахме се в едни най-основни форми, които предполагат човешкото спасение, да синтезираме посланията на най-известните и популярни Христови притчи. Пак казвам, те са много. Почти за всяка една глава от тези, които говори, бях записал по 15 притчи. Но вие разбирате, че няма как в пълнота да коментираме всичко това. Заради това, мисля, че пък бяхме достатъчно ясни чрез евангелските примери и обяснихме защо е било необходимо, освен директните истини за Божието Слово, Спасителят да си служи и с този вид изказ, с този вид словесно средство, което да накара хората не само чрез асоциацията на нещо близко, познато ежедневно, но ги да кара и да се замислят от коя страна и в ролята на кой от участващите лица във всяка една притча са те. И както винаги е нашата традиция, да предоставим и въпросът, така думата за въпроси, възможностите за коментар и на вас заповядайте във връзка с днешната тема. Надявам се, че ви е било по някакъв начин интересно и свързане с разбирането, усещането за това колко е важно, винаги, което сме говорили в началото на курса, да познаваме Свещеното писание, Божието Слово като извор. Защото този извор после е всичко това, което виждаме като литература. Заповядайте. По-хубаво от това няма. Това означава, че всяко едно нещо... Често точно трябва да се кажат тия неща. Може да се допълни, разбира се. Да, здравейте на всички. Много ми е приятно, както винаги. Всеки понеделник да сме заедно. Първоначално вие се изказахте в началото на лекцията за тези теоретични изказвания относно притчите. Мен ми направи впечатление преди малко, точно преди вашите обяснения, си видях в телефона, и имаше брати и сестри, които спореха върху определен въпрос. И малко ми се видя като така теория и отношението им беше като че ли някак си студено, но единия възпре и казва: хайде, стига спорове. Защото това не е кръгла маса, не е политика, не е каквото и да е, върху даден цитат на определен светец или върху Библията, върху каквото и да е. Не трябва да се гледа така дипломатично и теоретично, както се прави, за съжаление. И да допълня само една скобичка малко да отворя, че този интернет е доста опасен в отношение на тези неща. Благодаря. Вижте, Свещеното писание е нещо, което всеки един от нас днес може да разполага с него. Всеки един човек, и вярващ и невярващ, може да отвори неговите страници. Свещеното писание не е кодекс или постановление, върху което човек трябва да мисли, за да търси противоречието. Свещеното писание е непреходният глас на Бога, който зове човешката душа към спасение. Светия апостол Павел, знаете, този колос в проповедта на езичниците, не пожалил нито здравето си, нито силите си за благовестието, говори, че в Христовата църква нямаме така обичая едно нещо да го превръщаме в спор.
Първо, защото ние не коментираме нашата собствена мъдрост. Ние сме насочили своя поглед и своята мисъл към божествената мъдрост. За нея може да се говори, може да се размисля, може да се обогатява. Всяко едно човешко поколение е намирало все повече и повече в нея, но всичко това трябва да води към онова, което ще води човека към чувството за Божието присъствие, изпълването на сърцето с любов и насочването на мисълта към спасението на човека. Ако свещеното писание започне да търсим другото, както вие споменахте, онова, което диференцира, онова, което поставя в някаква техническа измислена схема нещата, в които те изпадат в противодействие, в противоестественост, в напрежение, тогава малко ще бъдем в ролята на онези, за които народната мъдрост говори, че и дявола можел да чете писанието, и ние го виждаме в начина, по който са изразени изкушенията на Христос преди неговата обществена проповед в пустинята. Вие знаете, че тогава Спасителя в подготовката за своето служение, което ще завърши с кръстната жертва на Голгота, издържа онези изкушения на сатаната, които са облечени в цитати от свещеното писание. Бог срещу Бога. Съвършеното срещу съвършеното. Всъщност не е така. Свещеното писание трябва да се чете на първо място с вяра, чиста, неподправена, убедена. На второ място с възпитанието на Светата Църква, която ни учи как да гледаме на свещеното писание. И на трето място с дух на изпълнение. И всъщност Спасителя заради това и оборил всичките тези въпроси, които дяволът цитирал към него, обяснявайки ги, че извадено от контекста, подчинено на човешката логика и съждение, дори и Божиите думи могат да бъдат използвани като кинжал, който убива, а не като лекарство или балсам, който лекува. Така че това, което вие споделихте, че най-накрая една от страните е казала: хайде да не спорим, май това е най-правилно. Заповядайте. Аз искам да споделя тази притча за добрия самарянин, която ми се случи на живо на мене преди 4 месеца. Падам в един дъждовен ден на стълбите на метрото, хлъзгам се, чупя си, скъсвам сухожилие, падам и не мога да се дигна. Една жена стоеше там под навеса, обърна се и си тръгна, мисли си, това пияница сигурно се е напил, кой знае. Да. Една друга замина. Аз виках, моля ви се, това, тя си замина. Едно момиче се обади, вика, имате ли нужда от помощ, да ви помогна да се обадя на бърза помощ? Да, моля ви се обадя. И тя ми помогна. Обадих се един приятел, дойде, закараха ме как да е. Но ето това в живота се случва постоянно. И вие ще го помните. Как няма да го помня? От друга страна, аз ако бях, дори нямаше и аз да подмина. Защото може. Това са страшни неща. Много ви благодаря. За това казахме още в самото начало, че притчите нямат за цел единствено и само да преподадат житейска ситуация, в която ясно диференцираме кой е добрия и кой е лошия. Притчите имат за цел да помислим в кой се припознаваме ние самите. Това е много важно. Още нещо, само да допълня. Аз лично много съм се замислял, сигурно и всеки се е замислял по време на Христовото разпятие, къде щях да бъда аз в този народ. И косата ми се изправя, като си помисля, аз с това светско образование, с тази настройка да мисля логично, по правилния начин, по човешкия начин, щях да кажа като ние другите, да, той ако е Господ, ще се избави, нека точно да се избави. Така щях да кажа. Човешката логика. Да. И аз тези години, които ние мислим, че сме се образовали в някакви науки, нещо такова, това са много вредни неща, които са ни тъпкали. И сега се старая да се избавя от тези неща, но е много трудно. Много е трудно. Точно това, за което говорихме, както споделихте и вие, че
онова, което най-много пречи на човека в пътя му към Бога, е предразсъдъка. Тоест, онова, което стои преди истинското разсъждение, това, което е доброто, правилното. Когато човек чете свещеното писание, Евангелието, ние друг път сме го споменавали, някак си всичко е лесничко, простичко, разбираемо. Човек не се замисля, той го чува от Божиите уста, вижда го чрез примера на Божиите дела и е така. Затваряме свещеното писание, излизаме на улицата, отиваме на работа и изведнъж се оказва, че всичко е много по-сложно. Че трябва 3 пъти да премислим едно нещо, 4 пъти да го претеглим, 5 пъти да преценим какви са вероятности. И тогава си казваме, добре, къде остана първото чувство? Хубавото, непосредственото, чистото, защото между другото, знаете ли с кое най-много Спасителят е поразявал хилядите около себе си? Което говори и проповядва, това и върши. При него не е имало двуличие. Не е имало нещо различно. Заради това успяват да го изтърпят само 3 години преди да го разпънат. Така някак си мисля, че трябва и самите ние, вие сте прав. И между другото, този упрек и аз го задавам на себе си и вярвам, че всеки един човек задава този упрек и си казва, Господи, аз дали винаги съм от правилната страна? Дали моите предразсъдъци в една или друга ситуация не ми диктуват нещо, което е много логично, много справедливо, според моята преценка за нещата. По някой път се успокояваме, както повечето хора мислят. Истината е, че когато християнинът е решил, че Бога е неговата пътеводна светлина, че той е решил да съобрази живота си с Божиите думи, да заживее в Христовата църква, и тя е нелогична. Я ми кажете, коя държава, племе, общност се възпротиви в апогея на най-голямата империя от античността и я победи? Говоря за Римската империя. Кой? Посочете ми една държава или едно племе, което да устоя на нейния воинстващ поход. Нито оръжия, нито земен терен, нито многобройност помогнаха. Стотици са племената, които са паднали под римския меч. Християните. Християните. 3 века кръв, саможертва и най-накрая какво? Те победиха една империя. Защото зад християнина и за тази война не седеше човешката логика, а стоеше Бог. Когато станем християни, трябва да знаете, че човешката логика за нещата, не говоря за всичко, не говоря за това как да почистим масата или как да си изгладим дрехите, но в отношението ни към света, към нещата в живота и към хората, нашата логика в 99% от случаите ще бъде друга. Няма да бъде мировата логика на света. Защото онази логика се задава от законите на грехопадението. А тук нещата са от Божиите уста толкова чисти, непосредствени, истински, както са били в онзи рай, за който отделихме цели 3 лекции да разказваме за него. Затова беше толкова важно. Благодаря. Заповядайте. Така, значи акцентираме върху това да не се осъжда. Нали, да не осъждаме, винаги да бъдем търсещи и стремящи се към развитие. Това, което ми е интересно, което ме вълнува, е можем да кажем съвсем неконкретно, че евангелистите, в скоби протестантите, са съвременните самаряни. Това първа част и втора част. Значи казахме за добрия самарянин, правя мост към беседа с самарянката и правя още по-голям мост към царица Естир. Като правя връзка между царица Естир и самарянката. И връщам на беседа с самарянката, като Исус Христос конкретизира, че
истината е в юдеите, в юдаизма, т.е. консервативната част, консервативната гледна точка. Ако образно приемем, че самаряните някакси са допуснали някаква колаборация с различни народи, Така е. за благополучие, да кажем. Не, то е държавна политика, ще ви кажа за това нещо. Да, вие казахте, че предстои за самаряните да говорим. Да. Аз съжалявам, че малко изпреварвам. Разбира се. Съжалявам, но ми е интересно да сме като добрия самарянин, хем да извадим поука от беседа с самарянката, и винаги ме е смущавало някакси ние християните, може би за разлика от юдеите, много близко приемаме поведението на царица Естир. Тоест тя от една страна е добре се гледа, нали? Добре гледа на нея, обаче тя някакси, пак използвам същата дума, колаборира с чужденците по род, по религия, по... Разбирам. Това е, Въпросът ви е много хубав и доста дълъг. Ние ще се спрем на един акцент от него. Благодаря. Всъщност, ако в притчата на добрия самарянин, на този паралел, който направихме съответно с беседата на самарянката, търсиме истинския нюанс, който Господ така разкрива пред нас, че вярата е наднационална. Самарянина не е добър, защото е самарянин. Той е добър, защото е послушал вътрешния глас на сърцето си и чрез вътрешния глас на сърцето си не е видял пред себе си юдеин, а страдащ, наранен, безпомощен човек. След като юдеите са отведени във вавилонски плен, това е една практика, която завоевателите често са използвали в древността, за съжаление и днес някъде се употребява. На мястото на изселеното местно коренно население се заселват преселници от друго място. Това е за да няма памет и род. Да няма бунтове, да няма въстания, да няма претенции върху бащина земя и така нататък. Естествено, вие знаете, че след като юдеите се завръщат в вавилонски плен, те се населяват в своите стари бащини земи. Там вече има друго население. Възникна, както казахте вие, някаква културна, езикова, духовна колаборация. Нали, съвсем нормално е. Сега, юдеите по отношение на това, че носят избранничеството на Бога, този тип носене на това избранничество не е форма на някакъв консерватизъм, а по-скоро е форма на залог. Залог, че един исторически народ в своя път е получил от Бога заради определени качества на свои представители, това са библейските патриарси и така нататък, откровението за Божиите истини. Той е избран пред този народ заради заслугите на тези пред Бога праведници да бъде носител на тази истина в онези времена, когато никой друг народ по този начин не носи познанието за Бога. Но юдеите приемат, че това ги превръща механично в Божии избранници вовеки. А всъщност, носейки знанието единствено на теория, без по един или по друг начин ти да го развиваш в своя духовен житейски праксис, всъщност не означава нищо. Ние няколко пъти споменахме упрека на Христос към книжниците и иудеите, които бяха познавателите на закона, а с думите си го правиха, със своите проповеди, със своите слова, със своето поведение, но когато трябваше да вземат страната на онеправданите, когато трябваше да проявят милосърдие, защото закона е това. Закона не е само съд. Те правиха точно обратното. И тогава дойде и упрека на Христос, че да се надяваш на това, че си наследник на Авраам, този велик праотец на юдеите, по плът е нищо.
толкова нищо, че беше даден примера, че Бог може и от камъка на земята да създаде по плът наследник на Авраам. Тоест, ако трябва да търсим някакъв паралел, макар че той не е точния, православната църква, тя е наднационална. Аз наскоро, царство му небесно, на починалия предстоятел на албанската църква, четах едно много хубаво слово и той казва: нашето православие е прекрасно. Най-трудното е да го опазим, да не се превърне то в разделено православие. И какво искаше да каже с това? Че няма българска православна църква, че няма чешка православна църква, че няма руска, че няма румънска, а има православие в България, в Русия, в Румъния, в Чехия. Наднационално. Православната вяра сама по себе си е този залог, който юдеите като избран народ са носили. Тук вече не го свързваме с определена националност. Тук залога го носи самата вяра, която е чиста и напълно в синхрон с това, което Бог преподава. От друга страна, теоретически изповядването на тази вяра все още не означава повод за самодоволство или самоуспокоението, че ние сме спасени. Защото, виждаш ли, имаме православно кръщение, възпитавани сме в повелите на православието, зовем се православни християни, т.е. при нас нещата вече са в своя максимум. Не. Тук бихме допуснали същата грешка на юдеите, да приемем, че теорията води към спасение. Спомнете се съборното послание на светия апостол Яков. Той казва, че и бесовете вярвали, но треперили. Тоест, да имаш теоретичното познание за Бога не е залог за спасение. Падналите духовни ангелски сили също знаят, че има Бог. По съзнание и познание може би превъзхождащо нашето, но това не ражда тяхното спасение. Тоест, когато, защото човекът така е устроен, към теорията се прибави изповядването и чувството на сърцето, и всичко това премине в дело, което говорихме, ум, чувство и воля, нали, за състава на човека като личност, единствено тогава можем и да говорим, че се върви по правилния път. Но какво е душевното състояние на човека и какво ще го постигне, пак всичко е само единствено в Божиите ръце. Един колос като светия апостол Павел към края на живота си казва, че няма с какво да се похвали. Той няма с какво да се похвали. 99% от християните не са чели едно негово послание от А до Я, камо ли неговите 14 послания. Пак ако някой се е поинтересувал нещо повечко за живота, му абсурд. И този човек няма с какво да се похвали. Той е, може да се каже, че е просветител на по-голямата част от съвременна Европа. И първия Христов апостол в началото. И това е така, защото самонадеяността на това, което правя, мога, мисля, чувства, знам, е нещо, което откланя човека от Бога. И от друга страна, ако всяко едно нещо, като израз на твоето желание, творчество, амбиция, мислено познание, изповядване, оделотворяване, ако всичко това е в унисон, в предаването на Божията воля, всъщност се оказва, че тогава не ти ще се хвалиш със себе си, а Бог ще се хвали с теб. Спомнете си праведния Йов. Няма такъв мой раб на земята като него. Така че притчата Добрия самарянин всъщност показва как човешките предразсъдъци, било то за спрямо отношение спрямо човека, националност, език, говор, даже ако щете религия, сега тук малко опасна темата, някой може да ме изобличи, но помислете си, съвсем скоро, преди началото на поста, ще чуете Христовите слова за страшния съд
И там ще чуете по какъв начин Бог отделя козите от овците, образно казано. Там се задават едни въпроси. Гладен, жаден, в тъмница, в болница, посетихте. Даже не се говори за вяра. Не, че не е важно. Но ние миналия път говорихме. Взимате един полинезиец. Не е чувал никога за Христа. Примерно ви казвам. Нали този човек ще застане пред Бога? Нали и неговата съдба трябва да бъде определена? По какъв критерий, ако не може да използваме нашата християнска православна вяра? Значи има и друг Божий критерий. Говорихме за естествения закон в човек. Така че всъщност, когато изчезнат предразсъдъците, който те кара на ближния си да гледаш като на различен, враг, непознат, чужд, ето тогава всъщност може да го почувстваш като брат или като сестра. Между другото, както е бил Спасителят, те затова го упрекват, ходи в къщи на човеци грешници, обръща внимание на хора, които не заслужават. Юдейското общество много пъти осъжда Христос. А ние всъщност виждаме, че зад предразсъдъка той търси сърцето, търси човешката душа. Даже знаете ли, някои от библейските тълкователи казват, че ето примерно Спасител отишъл в Гадаринската страна. Те казват, той не е отишъл просто в Гадаринската страна. Отишъл е точно заради двамата бесновати. Тях е търсил. Заради тях е отишъл и това е вярно, защото после жителите на тази страна го карат да си тръгне. Така че безцелно лутане на Бога сред хората няма. Затова и наричаме Христос сърцеведец, познавач на човешкото сърце. И така, във връзка с вашия въпрос. Имаме още 5 минутки, за да се вместим във формата, който е необходим. Много благодаря на всички прекрасни въпроси. Благодаря ви за споделянето. Знаете ли, едно човешко споделяне, което всъщност е една съвременна притча, наша притча, за това как Христос е сред нас и как вярата може да насити живота, струва повече, отколкото един час обяснение. Защото да чуеш е едно, но да преживееш и да почувстваш е съвсем различно. Имаме още 5 минутки, на кой ще се падне частта да завърши така нашата беседа. Заповядайте, да. Искам да попитам точно за притчите. Нали, Господ ни учи точно с тях да имаме духовен живот, нали, да не мислим по-човешки. Нали. Точно това са тези притчи. Нали. По-скоро чрез човешкото мислене да откриваме Божието мислене. Ние не можем да заживеем друг живот, нали? Да. Той ще бъде, но как в този живот да поканим Бога? Това е идеята за нещата. Ние не можем да променим обстоятелствата. Човек с човека ще общува. Винаги ще имаме своите ежедневни дейности, своите срещи. Винаги ще имаме своите уредени и неуредени отношения. Такъв е живот. Как във всичко това да поканим Бог и как да подчиним всичко това на Неговия промисъл, всъщност бягайки от онова, което съвременният живот ще ни каже, правилното и логичното е еди как си. А между другото, нека да завършим с това като епилог. Има и случаи, когато Спасителят се обръща към своите апостоли и това, прощавайте, се случва най-често във времето, когато преди последната Пасха той започва открито да благовести на своите ученици и на тези, които го следват, какво ще се случи. До този момент той им говори чрез притчи, карайки ги да размислят, карайки ги да осъзнават. И в момента, в който изостава притчите и започва да говори пряко, че Синът човечески ще бъде предаден в ръце на човеци грешници, че ще бъде раснат, бичуван, умъртвен, знаете ли какво става с голямата маса от неговите последователи и тези, които го следват?
спират да ходят след него. Не могат да понесат истинността на това слово, защото притчата е въведителната част да разбереш истините за Божието царство, за отношението на Бога към човека и на човека към човека, но те трябва да бъдат допълнени от истинността на пряката Божия реч. Та всичките тези хора, които до този момент явно следват Христа, разбирайки, не разбирайки, представяйки си ги чисто само поземно, в един момент изпитват такова разочарование, в края на краищата за тях той е големия предводител, водач, пък той им говори, че ще го разпънат, че ще го предадат. Тук вярата им не устоява. Това нещо ние трябва, и тази мисъл пак наскоро я срещнах, не мога да се сетя в кой православен автор. Той казва така: вижте, когато разговаряте с близки хора, християни, не им казвайте: повярвай в Бога и всичко в твоя живот ще се оправи. Ще стане цветя, песен, музика, всичко ще тръгне по мляко и по мед. По-скоро кажете: придобиваш Божията благодат не за да бъде живота ти лесен, а защото от тук нататък ти ще живееш и преодоляваш трудностите заради тази вяра с този, в който вярваш, с Христос. Така че, нека да завършим по този начин. Притчите Христови са буквара на християнството. Но над него вече идва, както казва апостола, храна не за младенци, а за зрелите хора. И всъщност в следващата ни лекция, ако Бог е рекъл, ние вече ще фокусираме вниманието си върху тези думи на Христа, които вече директно, пряко разкриват Божия промисъл в светлината на евангелските новозаветни събития. Изключително много ви благодаря за прекрасните въпроси, за споделените мнения. Да пожелаем една добра, благословена и най-вече от Бога омъдрена вечер. Да не остане просто един хубав, приятен разговор, в който излизаме и пак сме си същите. Смисъла на някое едно събиране в името Христово е да донесе промяна. Може да е много мъничка. Няма нужда да е огромна, калоритна, дай Боже на всеки. Може да е много малка, но след всяко едно изповядване на Христа в църква, в таинство или така под формата на духовна беседа, в нас трябва да настъпва промяна. Истинска промяна. Пожелавам Бог да ни я дава на всички. Хубава и спокойна вечер. Сега да завършим с хвалебната песен към Божията майка. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ти в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси душа наших. Благодаря ви сърдечно. Бог да бъде с вас.